Мисия Пролет е тук, за да те предизвика да насочиш мерника си към най-яките продукти за новия сезон в Спорт Респект. На прицел ще са специални оферти за всяка седмица от пролетта. Готов ли си? Започваме с намаления на якета, свичери и ветровки с промокод. През втората седмица, по повод Деня на вратаря, сме ти подготвили 15% намаление на вратарски ръкавици Ринат. В седмица 3 можеш да се възползваш от допълнително намаление на нашите анцузи. А през четвъртата седмица сме ти подготвили отстъпки на всичко за футбола. В началото на май ще те очакват намаления на нови модели кецове, а след това на винаги необходимите аксесуари, раници и сакове. На финала на пролетните намаления на фокус ще бъдат маратонките. Предплати с карта и се възползвай от безплатна доставка. Наслади се на пролетта с нови стилни находки. Виж повече на sportrespect.com.